Здравейте, хора! Аз съм Криш, днес ще играем на Draft Glory. Марко Ройс или Азар? Азар винаги го взимаме, така че... Клас. На Арфа сме го взимали Кастро. Свързва отлично с Марко Ройс. Хамис Родригес. Той се свързва с... Не. Така, хора. Си взел автомата? Не, баба каза, като слезат всички. Добре. Евра. Чакайте. Така, ако го сложим тук. Добре. Много сократиш. Много здраве, Мерете. много любов, много парички, Криси да расте, да слушка. Мале, вие направо сега, тук този дедо Коля да им запали на ръката, Денчо сега ще умре от кеф. Денчо ще умре от кеф, какво му донесъл. Направо така сега ще се побърка. Роберто, хора. Той си говори за този Байден от... 20 дни. Мариано. Лиле. Пусна фурната, за да е топло. Използвахме вратаря. Той направо ще се побърка. Аз ще О. гледам с нощи и той ме гушна и съм Полпуба. Вие малко ли след това се качих? Полпуба просто. Защото се въртех. Не ной си нещо се качи. И нощеска се преместих тук. Ми не може, тясно е. Кастро. Ние мислихме, че баща ми ще слезе с нас. Мане. О, Паудибал. Залагам му. Така. Не се свързват. Ако направи така, пада, хора. Ето. Аз не го гледам. Кариус, вратар. Казимиро Караско. Швайнштайнгер. Но английски играч. Ето ни Азар. Ако го Станах 6 часа, оправих всичко и бързах. Серхио Кавани. Знаеш колко беше студено? Нощеска имаш, аз служих едно дърво и легнах. Бенарфа Пятов. Ето ни вратар. И последния. Роналдо. Сложих още и... Белраби. Зубалето. Пахте ли добре? Зубалето, ако го сложа тук се вдига. Вече по-добре, като се вдигна. Търстеген. Ако го се свързва с Тезакер. Ама има едно голямо дето Ели и първи Коледар. клас. Не трябва повече да слушка ми се струва. Ма не мога ли да видя това на кой подаръците са накресили? Не, това ми е... Там надолу ще си купим, това ми е якото. Това го ли с него? О, дига. Мамо, само черни купуваш. И да купим зелени. Го сложа тук пада. Добре, не ти ли е тясно? Може да направим друг драфт, хора. На тънка, т.е. не на Вчера съм го личал на полове. това материя, това няма ли да лепи много? Аз ще лепи по-смет. 3-5-2. Има шанс за Кристиано Роналдо. Няма качува. Веднага Агуеро. О, Левандовски. Не гледам да ме. Левандовски. Добре, си здраво. Тевес е... Тевес. Конопянг. О, Канте. Оте. Бала. Има ли цик? Не. Шнайдерлин. Лукас. Серио. Ама този дядо Коля да не знам, запалил и ме оказа тук подарък. Камината е запалил... Камината тук. Как? Си чакате? Чакам. Да, той се си, да. Варан.
Супер, супер. Ама, добре, защо ще чакате Дени? Те му става след един час. Няма да е, сега стане. Нека да се зарадва. Ема не едно Дени, нека си му стои тук подарък. Ама той ще се зарадва, че има за всичките такова сега. Добре, ето тук в паничката има. И то така много тъпо. Гледа си подаръка, първо може да си го вземеш. Я и ти взимате подарък. Чакай де, чакай. Ама Криси, щом се съгласи, стига сега ти си бетер, Нека да Криси. изчака. Не да си вземе не. Добре, айде. Айде. Слушай, ще О. сбишкам всичко е там О, навън. Денчо ще се побърка от радост с този Байден. Еми добре, не е хубаво. Много стоп ти говори за Байдена. Айде де. ела да видиш, защото аз не знам какво е това. А? Дядо Коледа. То дядо Коледа. Я да видим, ела, седни тук да видим. Ма надуши ли ме вчера? Не знам, къде? Ма ти, защото ме чува. За котиню. Какво е това? Робот за зъби. Наистина. Да. Ще се зарадва.